Знаете ли къде се намираме? В момента сме на Гонко Фест и подготвяме нещо много интересно. Колегата е оттам отзад и подготвя бетонови блокове, което е нетипично за него. И сме се захванали да направим нещо много интересно. Сами, какво правим, бе? Аз мъкна циментови блокове, ти нищо. Що ги слагаш тия блокове тук? Сграждам границите на пистата. Добре, дай, върши се работа. Изграждаме трасе, на което ще може да тествате почти всички наши офроуд машини. На трасето ще има препятствия, което ще го направи още по-атрактивно и интересно. А специално от Търново, Варна и от Пловдив ще докараме АТВ-та, бъгита, нашия специално модифициран офроуд Smart, електрически мотори и още много други изненади. Като акцента на всичкото това нещо ще бъдат тези 4x4 скутери, които ще могат да тествате само тук. Това са само част от машините, които ще може да карате, така че заповядайте на Гонко Фест, за да видите всичко, което сме ви подготвили. Мотокара няма да го карате.